Здравейте! Аз съм Любомир Йонов от Топ Естейт недвижими имоти и днес имам удоволствието да ви представя тази красива двоетажна къща, съчетаваща в себе си уют, стил и комфорт, заедно с всички съвременни удобства. Този имот се намира в централна Северна България, в близост до град Севлиево, на около 300 метра надморска височина, на южен склон, в близост до река Росица и язовир Александър Стамболийски. Къщата е построена през 2011 година. Виждате, целият първи етаж е облицован с камък, а покривът е с така наречените тикли или каменни плочи. Разбира се, има и дворно място с площ около 3000 квадратни метра, като там ще се върне малко по-късно, за да ви покажа и другите неща. Сега искам да ви разведа из къщата. Ето, виждате ли. От тук. Втория етаж има също просторна тераса, на която ще обърнем внимание малко по-късно във видеото, за да видите прекрасната гледка, която се открива. Целият двор също така е ограден с каменен довар. Ето виждате, има и достъп за автомобили вътре, както и гараж, за което ще стане дума малко по-късно във видеото. Тук е главният вход, който ни отвежда в едно просторно антре, което има стълба водеща до втория етаж. Интересното тук е, че това населено място е газифицирано и имотът се отоплява именно на газ с тези красиви радиатори, както ще забележите във всички помещения. Тук имаме една малка помощна тоалетна, а до нея имаме складово помещение. Сега ви приветствам в дневната, като е доста просторна. Тя отвежда на верандата. Има една прекрасна камина, както и тук в тази част е кухненската част. А до кухнята има и мокро помещение и помещението, където е ситуиран котел, газовият котел. Там се виждат тръбите на парното и ето още една обиколка искам да направим в тази просторна, голяма дневна. Ще отворя, за да видите и верандата от тази страна. Верандата. Ето да видите гледката. Показвам гледката, като отново ще се върнем на двора малко по-късно в видео. Ето и камината малко по-близо за любителите. Сега отиваме на първи етаж, още едно голямо помещение, което също може да се обособи като всекидневна или спалня или някакъв друг вид помещение. Ето, почти със същите размери, като на мястото на кухнята, в другата стая, имаме сауна и джакузи, на което ще обърнем внимание само след момент. Искам да ви покажа помещението първо. Тук също има достъп до верандата, както виждате. В някои помещения, както забелязахте, има и климатици за охлаждане през горещите летни дни. А тук е джакузито. Тук има душ, разбира се. Има помощна тоалетна тук. И ето е сауната за любителите. Истинско удоволствие да си тук през зимата. Сега ще ви покажа, тук има топла връзка към гаража. В гаража имаме 1 тон резервоар за питейна вода при необходимост. Ето какво представлява гаража. И сега ще ви разходя на втория етаж, за да видите там 4 спални и санитарните помещения, както и терасата с прекрасната гледка.
Качваме се на втория етаж. Тези красиви стълби. Разбира се, отново имаме просторен коридор, както виждате. И първо влизаме в една по-малка спалня, ако мога така да нарека тези просторни помещения. Влизаме след това в по-голямата спалня, която разполага със собствен санитарен възел. Сега ще ви покажа и санитарния възел. Ето го. С душ кабина. Има и прозорец за проветрение. А тук, както видяхте, имаме едно по-малко помещение, баня с тоалетна, което е предвидено за двете по-малки спални, които нямат собствени санитарни помещения. Тук е другата спалня. Отново виждате колко просторни са стаите. И най-голямата спалня отново със собствен санитарен възел. Отново има прозорец за проветрение. И сега ще отворя, за да видите и терасата с прекрасната панорама. Ето е панорамата, която се открива към цялата местност. Както вече видяхте, покрива е с каменни плочи. А иначе къщата е масивно строителство. Сега ще ви разведа в двора, където ще видите барбекю, отново с каменни плочи и собствен тенис корт. Дворът, както вече споменах, е с площ около 3000 квадратни метра. Тук е главният вход на къщата. Ето виждате как е оградено. Тук имаме тази врата, позволяваща вкарване на автомобили в гаража. И сега ще минем към основната част на двора, за да ви покажа барбекюто и тенис корта. Тук има една малка помощна постройка, в която стоят инструменти. Дворът е терасиран на 2 нива. А ето го и барбекюто. Имаме тук палма, туи и всякакви други дръвчета в двора. Ето го барбекюто с малка и по-голяма пещ за любителите. Мивка, разбира се, и простор за една голяма маса и използването и по предназначение. Ето тук, както вече видяхте, верандата. Тук е другата част на двора. Ето може да видите и тази част на двора. Целият, както виждате, е ограден. Сега ще пристъпим през и тази арка към последната и най-интересна част на двора, а именно тази, където е тенис кортът. Ето го и него. Един красив тенис корт за любителите на спорта. Там в дъното има голяма врата, позволяваща вкарването на автомобили или друг вид техника. Ако имате нужда от още информация за този имот, допълнителни въпроси, може да се свържете с мен на посочения телефон в описанието